Здравейте, приятели, аз съм Крис и днес ще направя четвърти епизод на Clash of Clans. Извинете, че вчера не можах да кача клипа. Значи вчера не можах да качвам клипове, просто имах малко работа. Както и да е. Ето, променил съм малко дизайна на базата. Вече почнах активно да събирам пари, ресурси. Почнах да работя повече с Валкири и Барбаряни, защото оттам стават наистина добри работи. Почнах да апгрейдвам и това. Тук фул, да. Окей, да направим някакви списки. Този ми се струва даром. Това пускам. Извинете, че скипнах малко от битката. Сега ще ви пусна наново, само да я видите. Не можах да бия, не можах да вкарам достатъчно демидж да ударя. До толкова, че да взема поне една звезда. Ето на по-върска, да. Ето тук отгоре пуснах харчерите, не видяхте, нали? Това беше битката. Ще направя още една. Ето вижте как вече съм си купил Giant Bomb. Тук съм наслагал всичките спрингове, защото тук са това Wizard Tower и това. И мога да пуснат още тук и да... Мога да ги дигнат да се махнат. Вече имам 5 левелки на всичките елексир колектори. Голд майновете още не съм ги подредил като хората. Това го пускам да се апгрейдва и ще станат поне на 4-ти левел и почвам да апгрейдвам всичките на 5-ти и след това на 6-ти, на 7-ти. Събирам ресурси за Танхаус 7, 1 200 000. Ако някой го интересува, почнахме нов клан War. Миналия го загубихме и то много жалко. Аз изобщо не участвам в този клан War. Никой не мога да сваря да влязаха хората. Ето, до сега, даже още никой не е почнал. Аз съм на 14-то място в клана. Напазнете, малко съм болен. Ето, тук идете да направим. Тук все още не е на Arrowhead. Просто не знам. Тук между Elixir Storage и Gold Storage, точно от другата страна на Air Defense има на таковата. Ето. Ето.
става отвратително. Може би като взема краля, тогава. Окей. Взехме на achievement. Тя да разгребим. Важното е да вземем поне една звезда. Айде бе, майна. Вземи поне една звезда, не. Даже една звезда няма да вземем. Не пак сякаш много ресурси взехме. Право се спукахме. От ресурсване. Това беше най-гадната битка на света. Това не си струва хич. Така че ще пусна за елексир. 3 за елексир. Това бях пуснал вчера. Окей, ще се върна след малко. Така. Тук аз обаче не мога да събера звезди. Трябват ми наистина много звезди. Трябва да почна да печеля. Много купи свърх. Много купи. Бях на 1000. Бях на 1000 и кусур. На 1035. Видите, сега съм на 844. Трябва да почна да ударям по-слабичките. Слабичките, защото... Айде бе. Добре, тук като се зареди ще дойда, ще се върна, ще пусна на пауза, ще изиграем още една битка и това ще е от епизода. Окей, приятели, почти се е заредило. Само да ви кажа няколко неща. Ако не сте забелязали, че имам втори мортар, дефензите още не съм почнал да зареди. Друго, не знам кое да апна. Тъй че чакам да събера елексир достатъчно, че да апна лабораторията и оттам нататък, като стане на 4-ти левел, ще апна уизардите и джайантите, може би. Събраха ли са? Окей. Абе, дрънкам там само да замажа положението с времето. Някакви лесни. Че трябва да не купи. Това не е лесно. Това също не е никак лесно. За да го взема цялото не е лесно. Ами тук вече мнението мога да си го променя. Защото... Стреля ли? Окей. Окей, тук ги пускам тез.
Айде, вземете го. Айде, вземам Мики. Апа. Изчаквам за малко. Окей, бих готов. Извиня, че само спрям на пауза, но ето взех го на 3 звезди, 20 купи. До другия път ще гледам да събера 1000 купи. За да мога да се върнем горе на място. Сърчвам, както винаги на края на клипа. И надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се за моя канал за още клипове. Лайкнете отдолу под клипа. Още по-надолу коментирайте с всякакъв коментар. Надявам се, като си довърша вече Facebook страницата, вие вече да почвате и там да влизате, да шарвате, да таковате, да споделяте с приятели самия клип, когато почвам да ги качвам вече и във Facebook страницата. И до скоро!